Здравейте, мили приятели! Днес подготвихме за вас приказката по Джани Родари. Остатъците на господин Еджисто. Господин Еджисто бил нещастен, защото не му растели мустаци. Какво да стори? Всички господа, които живеели в неговата сграда, имали мустаци. Някои дебели госпожи също. Ала господин Еджисто нямал. Да имах поне един, тъжно разсъждавал той, поне едно малко мъничко мустаче, само от едната страна. Иска ми се да имам дори половин мустаче, малко колкото косъмче. Той мислил и силата на мисълта му била такава, че наистина му поникнал мустак. Вярно, само един. Странно било да се види господин Еджисто само с един мустак, когато всички имали по два. Една част от устата му била скрита под черния храст на мустака. От другата страна била гладка като на дете. Сега съм смешен, констатирал господин Еджисто, когато се гледал в огледалото. Иска ми се да имах още един мустак, за да бъда чифт. Мислил и му поникнал и другия мустак. Господин Еджисто бил толкова доволен, че решил никога да не ги постригва. Минало време, мустаците ставали все по-дълги. Закрили устата, брадата и гърдите. На господин Еджисто му било много трудно да се храни. Преди да пристъпи към яденето, той връзвал мустаците над главата, за да си открие устата. Завързани над главата, мустаците на господин Еджисто приличали на плитки. Накрая мустаците станали толкова дълги, че се налагало да ги слага в джобовете, за да не му пречат да ходи. Десният мустак отивал в десния джоб. Левият мустак се пъхал в левия джоб. Понякога господин Еджисто използвал мустаците си да връзва колети. Няма по-яко въже за тази цел. А когато яздил кон, му служили като юзди. Друг път жена му казвала: Еджисто, услужи ми с мустаците си, че трябва да простра прането да съхне. Тогава той се разполагал спокойно на балкона. Жена му връзвала мустаците за един кол и така получавала две отлични въжета за простиране. Докато прането съхнал, господин Еджисто четял вестник. Съседите излизали по другите балкони да гледат мустаците на господин Еджисто. Жените натяквали на мъжете си. Е, така поне мустаците служат за нещо. Иначе какъв смисъл има две запетайки под носа? Такава е историята за мустаците на господин Еджисто. Слушахте приказката на Джани Родари «Мустаците на господин Еджисто». Нови срещи, мили приятели!